хора пак ще тестваме и тъй с тези вафли. Яла съм ги преди много години, затова нека да ги пробваме заедно. Не можа да видиш, разкъсвам си всеки да. Ето като чека. Има такива и големи, аз взех от тези мини вафлички. Нека да ги пробваме. Те са вкус на някакъв сладолед. Да. Много са вкусни. Даваме 10/10. Ами хора, ако ви харесва тези видеа, пишете какво ще искате да пробвам. И чао! Чао!